Привет от град Потоси, Боливия. Тук съм вече трети ден. Кога пристигнах? Неделя вечерта. Сега сме вторник, 1 април. Показвам ви малко от улиците в центъра. Но съвсем близко съм до главния площад, като, както казах, днес е 1 април и се оказа, че е празник на града. Празнуват, доколкото разбрах, 479 години от основаването на града. Така че днес повечето неща са затворени и повечето магазини са затворени, няма много хора навън. Имаше вчера доста празненства по случай празника, днес също малко, но ще ви разказвам. Първо искам да ви покажа наистина колко е красив центъра, стария град. Това се води старата част на града. Като отсреща, показвам и набързо, се вижда Серо Рико, или на български Богатата планина. Има мина, за която ще ви разказвам допълнително, тъй като вчера бях на тур в мината. Вчерашния ден аз пристигнах неделя от Уюни, Боливия. Надявам се, че предното видео ви е харесало и било интересно. Пристигнах неделя, късното, някъде около 9-10 в хостела ми, който се намира в центъра. Гарата е по-далече от тук, но местни ми помогнаха на гарата да си хвана такси, като цените са доста ниски за абсолютно всичко. Сега хостела ми е някъде около 18 лева на вечер, като съм го взела през Booking, т.е. има и някаква комисионна отгоре, която съм платила, тъй като за визата, която взех за Боливия, трябваше да представя резервации. Вчера, понеделник, както казах, работих през деня, но и отидох на тур с екскурзовод в мината до Потоси. Ще ви разказвам още за там. А вечерта обикалях из центъра, тъй като имаше, както казах, доста празненства. Може да чуете и сега музика. Днес също има тук-там е нещо случващо се, но в сравнение с вчера, вчера беше доста по-оживено. Това е главния площад в центъра. Като площада се казва 10 ноември. Това е датата, когато града Потоси е станал независим. И говорейки за независимостта, говоря за Испания. Тези две сгради ми казаха, че са към общината. Ще ви покажа няколко улички, които на мен много ми харесаха, след което планът ми е да отида до ресторант и да хапна нещо интересно и традиционно за района. Първо ще видя какво има тук. I can't fight this time now. I can feel the lights on course. Keep the memories of who I was before. So stay with me because my body's on the line now. I can't fight this time now. I can feel the lights on my face. Доколкото разбрах вчера, това са различни училища, които са организирали танци по повод празника на града. Показвам ви отново гледката към планината. Това за мен е една от най-красивите гледки в града. Като, за съжаление, доколкото разбрах, няма нито едно кафе или ресторант с гледка на града. Бих казала, че е много панорамно тук. Днес си записах на екскурзия с екскурзовод за 2 часа. Градчето не е много туристическо, така че бях напълно сама на тази обиколка. И, за мое щастие, отидохме до един хотел, мисля, че беше, до последния етаж, откъдето видяхме града от високо. Но ще ви покажа по-късно. Екскурзоводът каза, че
архитектурата в града, в центъра, в старата част на града, трябва да си остане същата по закон. Което е чудесно, понеже наистина е много красива. Между другото, градът се намира на 4000 метра надморска височина, а върхът от среща е около 4800. И между другото не знам дали е заради височината, но усещам наистина, че когато се качвам по стълби или просто по улиците на Потоси, понеже всичко е под наклон тук, се задъхвам. Вчера, между другото, имаше доста повече места, които продават храна на улицата. Днес, както казах, и магазини, и ресторантчета. Много от църквите са затворени. Така изглежда, според мен, една от най-красивите улици в Потоси. Тук също, както в Уюни, се виждат много често жени, облечени по традиционен начин, който представлява нещо като плесирана пола. Екскурзоводът разказа, че това е от Испания взето. Шапка и две дълги плитки. Обикновено имат всички жени тук. Вижте колко е красив площада. Както казах, сега планът ми е да отида до един ресторант, където мога да хапна. Препоръчаха ми местен специалитет, супа с вулканичен камък. Нямам идея вътре какво има, освен вулканичен камък. Дали е зеленчукова или с месо, нямам идея. Но след малко ще проверя. Като след ресторанта съм си харесала и най-известния музей Каза де ла Монеда, така че за него ще ви разказвам по-късно. В 2:30 има тур на английски език. Така че, да, предполагам, ще имам после какво да ви разказвам по него. И по-късно днес в 5 часа някъде имам автобус за Сукре в Боливия, като ще пътувам около 3 часа и половина. Препоръчвам да посетите града поне за 2 дни и наистина си заслужава. За мен турът, който беше в мината, беше едно от най-интересните неща, които са ми се случвали в живота, със сигурност. Ще ви покажа малко по-късно кадри от там. Като това е центъра, на мен много ми харесва. Разбира се, извън центъра вече не е толкова симпатично всичко. Набързо видях улиците, идвайки от гарата в неделя. Като нещо, което ми направи лошо впечатление, например, е, че има доста улични кучета и че често има и бокуци по улицата. Това бих казала, че е лек минус. Тук отзад е главния площад. Но центъра е доста голям. Тази стара част на центъра е доста голяма, така че има много места за разходки. Искам да ви покажа типичното облекло, за което ви разказвах. Тук на този ъгъл вчера, между другото, продаваха месо. Казаха ми, че това е техния Макдоналдс. На улицата правят сандвичи. За съжаление, да, днес ги няма, иначе исках да пробвам. А това е музея, за който ви разказах. Каза де ла Монеда, който ще бъде след обяд. Ще ви покажа набързо и емпанадите, които съм си харесала за план Б, ако
Не ми хареса обяда с вулканичен камък. Като в Боливия се казват по различен начин. Само трябва да видя точно как се казваха. Салтеняс. Ето ги. Като... Да. И тук ще обядат днес. Така изглежда ресторанта и това е менюто. Като си поръчах това. Супата, между другото, ми хареса. Беше нещо като зеленчукова супа, като зеленчукова крем супа, като имаше парчета картофи и месо и отстрани беше царевица. Хареса ми, наистина ми хареса. Малко беше люта, между другото. Иначе си харесах близко до ресторанта да видя и тази сграда. О, вау! Ще ви покажа сега някои други улици из Потоси и след това се насочвам към музея. Това е Каза де ла Монеда, а зад нея има още една главна улица – Боливар. Това е централния пазар. Като знамето на Боливия, не на Потоси, е червено и бяло. Това, което се вижда днес навсякъде из града. Малко улично изкуство в Потоси. Първата поема, която съм прочел, беше Усмивката на майка ми. И гледай на живота не само с очите си. Това е уличка малко по-встрани от центъра. Дойде време и за посещение на музея Каза де ла Монеда или в груб превод на български Къщата на монетата. Това е бивш монетен двор, където Испанската империя е секла сребърни монети от залежи в планината Серо Рико, хълмът до града, който ви показах по-рано във видеото. Сградата е построена през 18 век, за да обработва огромните количества сребро, добивани от местните мини. Тур на английски език в крайна сметка не се състоя, но се присъединих на тур на испански език, като трябваше да доплатя, ако искам да снимам видеа. Отне около час и половина, като можеха да се видят сребърни монети, изложби за историята на минното дело в района и различни минерали. Говорейки за минната дейност, тук ви връщам към предния ден, когато се записах на тур в мината при Серо Рико, една от най-известните сребърни мини по света. Смята се, че от 16 век насам
От тук са добити милиони тонове сребро, захранвайки Испанската империя и променяйки световната икономика. От агенцията ни дадоха подходящо облекло, обувки, каска и челник, като минахме и през малък магазин, от който да си вземем предпазна маска и по наше желание, ако искаме да вземем подарък за миньорите. Например, алкохол или листа от кока, които миньорите дъвчат за повече енергия. Близо 20 000 миньори работят днес в Серо Рико, като около 1000 от тях са жени. Турът е общо около час и половина и не е подходящ за хора с клаустрофобия, тъй като включва изключително тесни тунели. Обиколката започна с информация за различни традиции. Например, миньорите в Серо Рико вярват, че за да оцелят под земята, трябва да уважават Ел Тио, дух, който владее мините. В много от тунелите има украсени фигури на Ел Тио, върху които се оставят листа от кока и които се поливат с алкохол. Това са дарове от миньорите, за да бъдат предпазвани от опасности в мината. Научихме и за принудителния труд на роби тук през изминалите векове, както и за разпределението на работата, заплатата, за нечовешките условия на труд през годините, които са се запазили и до днес. В мината много често се използва и динамит, като при нас се случи да станем свидетели на няколко експлозии близо до нас, при които се чуваха тътени. В едно от видеята заснех и първичната ми реакция на «Оле майко» и от страх зад кадър хванах ръката на първия човек до мен. Оле, майко, мила! Antes no. 21. Vayan de aquí. Andado por aquí, tienen alguien. Alguien cásera. Обиколката беше много тежка, емоционално и физически, но със сигурност беше нещо, което ще помня цял живот. Интересно за града е, че тъй като няма документи и информация за самия град Потоси, доколкото разбрах, датата на основаване на града се счита датата, когато испанците завладяват региона и Серо Рико, и именно това се празнуваше вчера и днес. През целия ден в града често имаше нещо като парад, при който различни училища, институции, миньори, както и хора, работещи на различни пазари, минаваха покрай центъра.
Вечерта на един от главните булеварди имаше програма с музика и танци, като разбира се навсякъде се продаваха и сладки, бира, както и неща за хапване. Ще завърша това видео с интересна информация, която научих по време на тура с екскурзовод, на който се записах днес, преди да посетя Каза де ла Монеда. По време на обиколката видяхме различни църкви. Всички бяха изключително красиви, но заради празника днес бяха затворени. На едно място можеше да се види и отвор, през който монахини са продавали различни продукти, но по закон не е трябвало да показват своето лице. Научих и повече за различни традиции в Боливия. Например, тук се намирам в централния пазар и това са малки фигурки от захар, които се палят по време на празненства в Боливия, като към огъня често се добавя и малка лама, като тази във видеото. В зависимост от изображението на самата малка плоча има и разлика кога се запалва. В този случай, например, е за наскоро починал човек, като доколкото разбрах, плочата се счита като храна за душата на човека, който си е отишъл. При пазара повечето места бяха затворени заради празника, но успяхме да видим интересни продукти и неща за хапване. Например, месо от лама, както и различни подправки и сушени картофи. Екскурзоводът разказа, че типични продукти, произведени в Боливия, са бисквити, вино и паста. Видях и вестник, като на първа страница винаги пише, например, цената на среброто и цинка. По време на тура видяхме и още празненства за 1 април. Обиколката беше най-вече в центъра, така че из уличките успях да видя и други местни традиции. Например, листа и плодове, като дюля, над входните врати. Екскурзоводът обясни, че това е обичай, част от ежегодните празненства през февруари в Боливия, като всеки собственик може да остави сушените плодове и листя за здраве и късмет, за колкото време пожелае. Друго интересно нещо, което ми направи впечатление, беше тази фигура на човек, която висеше на една от улиците. Екскурзоводът разказа, че така местните в даден квартал обозначават, че уличните престъпления не са приети тук и ако се опиташ да направиш нещо, например да ограбиш човек, ще ядеш много бой. Края на обиколката, както споменах по-рано, включваше хотел с панорамна гледка над града. Claro, se la dejó aquí solita. Entonces se escapó después. O sea, ya lo conoció a su hijo todo. Pero de la noche a la mañana. Поздрави от дъждовен Потоси, така завършва последния ми ден в Потоси, като пътувах от хостела до гарата. Гарата отново беше като в юни, когато наближи часа за тръгване за дата на автобус. Компаниите викат в гарата, за да информират хората да намерят клиенти в последния момент. Две интересни неща се случиха. Първо пътувах с такси до гарата и момчето, което ме закара до гарата, таксиметровия шофьор, се оказа, че е работил като в мината. То повечето хора тук това работят всъщност. Така че ми разказа много за работата там. Много говорихме си на различни теми, защо е спрял, колко е било опасно. Каза, че почти всеки ден загива човек не почти всеки ден загива човек в мината. Поне това той ми каза. Сега на гарата в Сукре се запознах с
две момчета от Сукре, седят точно зад мен. Заговорихме се, работим почти едно и също, така че имаме много общи теми, разбрахме си да се видим в Сукре. Така че следващото включване ще е от там.